Копенхаген позволи енергийния проект Северен поток 2 в Балтийско море. Така Русия директно ще доставя газ до територията на Германия. Решението на датската енергийна компания да одобри маршрута на газопровода е удар срещу опитите на САЩ да блокират енергийния проект. Това съобщиха руските медии. От друга страна, решението на датската агенция е победа за Русия и Германия, които твърдо подкрепят проекта. Планираният балтийски газопровод ще транспортира природен газ 1200 км от Русия до Европа. Според САЩ и някои европейски държави, тръбата може да увеличи зависимостта на Европа от Русия като доставчик на енергия. Компанията Nord Stream 2 получи разрешение за строителство на газопровода през континенталния шелф на Дания, се казва в съобщение на датската енергийна агенция. Агенцията пояснява, че в съответствие с конвенцията на ООН по морското право и закона за континенталния шелф, Дания е задължена да издаде разрешение за строителство на транзитен тръбопровод при условие, че се спазват изискванията за защита на околната среда. Властите си запазват правото да посочат маршрута на тръбопровода. От компанията обявиха, че са доволни от решението на датските власти и ще работят конструктивно с тях. Строителството на Северен поток 2 през акваторията на Германия и Финландия е завършено. Дания беше последната страна от Европейския съюз, която трябваше да реши.